В общественото пространство забелязвам, че продължават да се въртят думите на Николай Марков, че родителите на нашите възрожденци били вашлювци. До това нещо се стигна, понеже първоначално беше представен този негов цитат, сякаш е казал, че Ботев и Левски са вашлювци, и съответно те започнаха да го питат във всяко интервю за тези негови думи, и той там започна да се обяснява, като казва, че той не говори за Левски и за Ботев, а за техните родители. Тоест това е нещо коренно различно. И това е обяснението, и някакси до там приключва всичко, и никой не продължава в тази насока да го коментира. Някакси там спира всичко. Първо, че това въобще не е вярно, че те са вашлювци. Аз малко ще ви дам само няколко примера, защото няма да чета целите биографии на хората, но съм взел някои неща за родителите, именно на Левски и на Ботев. И второ, когато използваш подобен епитет, ти обиждаш и самите наши възрожденци. Защото, ето сега давам един пример, ако кажем примерно, че родителите на Николай Марков са вашлювци, това обида ли е за него? Мисля, че обида. За обкръжението му, за хората, които го подкрепят. Те как ще приемат това? Ще го приемат ли като че обида за неговите родители на Николай Марков, и въобще няма да се засягат относно това, че техният приятел или съмишленик е обиден по този начин? Защото вярвам, той би се засегнал от тези думи. Защото е малко несериозно това оправдание, което излиза, с което той излиза. Тоест, ние какво трябва да кажем? Задава се този въпрос, вие сте казали и какво си за нашите възрожденци. И той казва, не, аз казвам за техните родители. И ние тогава какво трябва да кажем? Така кажи, няма проблеми, псувай си спокойно. Щом не е за Ботев и за Левски, няма проблеми. Нали? Това не е сериозно. И считам, че той няма как да намери оправдание за това, което е казал. Нека да си го кажем. Няма оправдание за тези думи. Думата е обидна сама по себе си. Той каза, че те са били бедни, селски, прости хора. Това са думите, и затова ги оприличава като вашлювци. Само че, ако вземем бащата на Левски, Иван Кунчев, за него какво знаем? Чета ви от изворите, които имаме. Учи в Килино училище за времето си, грамотен е и е безмерно ученолюбив. Също така е занаячия, боядисва гайтани, занимава се с обработка на гайтани, и с брат си Вълю имат собствен дюкен, хора, които работят за тях, имат си работници в работилницата, добре познати са, и са, между другото, особено бащата на Левски, има изворите сочат, че е доста добре уважаван. Също така се посочва, че самият той е заможен човек. Има един пример, че за празниците, за Рождество Христово и след това, е колил две прасета. Което сега може да, на някой може да ни звучи несериозно, но тогава да заколиш две прасета е означавало, че имаш възможности. Едното прасе е било корено за семейството му, другото за гости, познати, приятели. Сега, между другото, в момента може и да звучи, нали, несериозно, колко хора сега в момента могат да заколят две цели прасета по Коледа. Дори в наши дни, чисто финансово погледнато, въобще не е нещо, което да излиза евтино. Тоест, може ли един вашлю да заколи две прасета на Коледа? Може ли един вашлю да има собствен дюкян, хора, които да работят за него? Може ли един вашлю да бъде уважаван в региона? Ще кажа няколко думи за майката на Левски, Гина Кунчева. При нея, това, което е интересно, баща й е златар. И задавам един въпрос риторичен. Може ли дъщерята на един златар да е вашла? Защото той, Николай Марков, пита хората, които му задават просто, знаете ли кои са, и се случва така, че хората не знаят кои са. По отношение на Ботев, това даже не знам как да го коментирам, защото бащата на Христо Ботев е Ботю Петков, Даскал Ботю, така остана в историята. Това е човека, за който се говори, че в Калофер е имал най-голямата библиотека. Забележете, не, училищната библиотека е най-голямата, а личната библиотека на Боти Петков. По-късно той дарява много книги, между другото, на училището. Осигурява книги на френски език, книги на руски език, на гръцки език. Той самия говори руски и гръцки, превежда книги от руски и гръцки. Учил е в Одеса. Същевременно излиза един човек като Николай Марков и казва, родителите на нашите революционери са вашлювци. За какво говорим въобще?
И това нещо се върти, върти, върти и просто нямам думи. Майката на Христо Ботев, Иванка Ботева, след като мъжи и най-големият син Христо Ботев умират, тя отива за Букурещ и работи като домоуправителка, забележете на кой, на Евлоги Георгиев. Е, може ли една необразована жена, една жена без да има нужните маниери, дори бих казал, нужното възпитание, да бъде домоуправителка на един от най-големите предприемачи тогава, на Евлоги Георгиев? Да не говорим въобще всичките деца на Ботьо Петков, на Иванка Ботева, всички те са високо образовани. Тоест, родителите им са успели да им осигурят образование. Имали са тази възможност, защото за Христо Ботев няма какво да коментираме, той е предостатъчно известен. А Стефан Ботев, учител, Боян Ботев, български офицер, Кирил Ботев, български генерал. И излиза някой и почва да говори ето такива неща, хвърля ги в медийното пространство, разчитайки на това, че няма да има усеща някой, който да му опонира. И така се прави внушения. Защото това внушение, между другото, то остана. Остана, че не че Ботев и Левски, те самите са въшлюци, но родителите им са бедни, прости хора. Дори това не е вярно. Дори това не е вярно. Да, че са имали, да кажем, за семейството на Ботев, особено след смъртта на баща му, бедни сиромашки моменти, да, абсолютно. Но това срамно ли е? Трябва ли да го окачествим като един въшлив момент в историята на семейство? Така ли трябва да се... По този начин ли трябва да се каже? По този начин ли трябва да се окачестви? След това, майката на Ботев успява да си стъпи на краката и виждате до каква работа става въпрос, с какъв човек се свързва, за да работи за него, от тогавашния елит, реално, Евлоги Георгиев. И това е, което исках да кажа. Кратко и ясно, просто не е приемливо така да се говори. Да не говорим, че някои неща, тук виждате, че това, което казва той, не е вярно по никакъв параграф, но да кажем, той може да се хване за някой революционер, който майка му, баща му са били абсолютни сиромаси, да кажем, че баща му е бил овчар и си е спал на калпак в някой хамбар. Това ли трябва да са думите, които да се използват? Не, не са това. Това е, което имах да кажа. Благодаря ви.